Аз имам удоволствието да съм тук сред вас днес, за да ви разкажа нещо, което е много уникално. Смятам, че имате известна представа защо сме тук. Може би имате и много въпроси. И за да видим какво предстои в бъдещето, ние трябва да се обърнем към миналото. И аз съм италианец, като роман. И се гордея от историята на страната си, но ние трябва да се движим напред. И за това днес ще ви разкажа историята на Малборо, някои интересни неща за марката и на къде се отправила тази марка за в бъдеще. Днес, както слушате, както чухте, Малборо е една от водещата марка в света. Продава се в 160 страни в света и иконата, така наречения Marlboro Man, се смята за една от най-силните иноваторски рекламни лица на 20 век. Странното е, че Marlboro през 1926 година беше позиционирана като напълно женска цигара. Колко от вас знаеха това? Дигнете ръце, ако някой е знаел това. Някои от вас знаят, но повечето от нас не знаят. Защото ние не винаги се обръщаме към историята, а това е добра възможност да научим повече историята. Тя била представена тази марка като мека, като месец май. Ако погледнете, това са някои рекламни материали, използвани по това време. Те са част от нашите архиви. За вас е голяма възможност, както и за нас, да ви ги покажем. Макар че е била изобретена и продавана като женска цигара, тя е съдържала новаторски елемент от самото начало, тъй като филтъра ѝ бил червен. Причината е била, че жените носят червило. И не е било много лицеприятно, много естетично червилото да остава по белия филтър. Продавала се в пакет. И е била много привлекателна за хората. През 1954 година обаче марката се препозиционира като мъжка цигара и е изобретена кутията с специфичен капак. Вслушвайки се в нуждите на потребителите и опитвайки се да разберем това какво те търсят в една цигара, беше променен филтъра от бял филтър на филтър с куркофан, който отговаря на нуждите на мъжката аудитория и бе въведена тази нова кутия с червения капак. По това време още не е изобретен кълбоя, но се предаваха такива послания за мъжественост. Това е края на Втората световна война и това усещане за американска мачовщина беше много популярно. През 61-а година се случи първата революция с тази марка. Очевидно, и това е легендата, няколко човека от Нью-Йорк решили да се качат на самолета на компанията, който по това време е бил с перки, и да отидат в Чикаго. Защо в Чикаго? Защото там е била разположена една много новаторска, много добра рекламна агенция. И така важните хора от Филип Морис са отишли да се обърнат към нея, за да обсъдят как да препозиционират марката и как да намерят нейното рекламно лице. И легендата разказва, аз така по-италиански я разказвам, те се събрали в една стая, говорили дълго и накрая всички излезли облечени като кълбой от тази стая с кълбойски шапки и бутуши, само дето коне нямали.
И така се родил Малборо Мен. Той трябвало да внушава американската мечта, американската, за вземането на американския Запад. Той изразявал всички ценности на марката, ценностите на, на Дивия Запад. От 54-та година насам тези ценности остават валидни и ние смятаме, че на това се дължи успеха на марката по, по света. Тези основни ценности не са се променяли, а те са мъжественост, свобода, вкус към приключението, автентичност и независимост. Ако погледнете назад в историята, това са все ценности, които и днес имат значение. Какво прави една марка успешна? Какво прави една марка жива? И, и какво я прави способна да премине през всички предизвикателства на времето? Това е факта, че тези стойности са винаги от значение, макар че те имат различен смисъл за различните поколения. Вероятно, мъжествеността се е разбирала по различен начин преди 30 години, но тя все още си остава ценност. И затова е важно да се поддържа последователност в ценностите на марката, за да може те да се изразяват и да продължават да се изразяват чрез различни комуникационни канали. Ще ви разкажа за някои идеи какво се е правило в миналото и начина по който са се внушавали тези ценности. Ето, това е едно фантастично място. Някой много не се иска да отидем там. Може да не изглежда точно така, но това е едно място, което е вътре в нас и към което ние се стремим. Ето това е действеността, вкуса и аромата, идеята, че можем да отделим един специален момент за себе си и да се радваме за него, както и споделянето. Момент, един хубав момент, който да споделим с останалите хора. Това вкратце е историята на марката. Но историята създава и бъдещето. А бъдещето днес представлява една революция, която предстои.